Какъв е повода за вашия протест? Повода е това, че на 13 срещу 14 септември Азербайджан нападе суверенната територия на Армения в 12 часа и 5 минути през нощта. Убитите до момента наброяват около 200 души, нападнати са суверенни арменски територии и това е един терористичен диктаторски режим в Азербайджан, който проявява системно агресията си спрямо гражданите на Армения с репресии, убийства по границите. В момента са завзети изконни арменски територии и за нас сделката за места, която е доста дволична, тъй като за да не купуваме газ от един диктатор в Русия, купуваме газ от друг диктатор в Азербайджан. Това не мислим, че е справедливо и настояваме България да изрази позицията си спрямо тази сделка и спрямо агресивното поведение на Азербайджан. Вярвам, че в времената, които живеем, тази агресия трябва да бъде потискана и с съвкупност дейност на цялата международна общност такива действия да бъдат парирани. Мирен протест в София. Демонстрантите искат мир за Армения. За вас предава Евелина Стоянова.